Отборът на Локомотив Мездра записа нова победа в първенството на северозападната В-група. Вчера железничарите се наложиха с 4-0 при гостуването си на Янтра Габрово. Като цяло футболистите на Иван Редовски бяха по-добрият отбор на терена през почти целия матч и закономерно стигнаха до разгромната победа. С 2 гола се отчета капитанът Николай Цветков, а останалите попадения бяха дело на Ивайло Цветанов и Александър Миков. Благодарение на победата си в Габрово, Локомотив Мездра отново глави класирането в групата, след като се възползва от изненката на досегашния лидер Ботев Луковит. Първото по-сериозно положение в матча стана в 25-та минута, когато Миков изведе Цветков сам срещу стража на Янтра, но ударът му мина на сантиметри от десния страничен стълб. Няколко секунди по-късно Чаворски опита хубав изстрел от въздуха, но вратаря Пантев със сетни усилия изби в корнер. 36-та минута Цветков бе фаулиран в наказателното поле на домакините и сам реализира отсъдената дуспа за 0-1. 4 минути преди края на първата част отново Цветков излезна сам срещу вратаря и бе фаулиран от защитник в пеналата, но реферът Георги Давидов не посмя да даде втора дуспа. През второто полувреме железничарите вдигнаха оборотите и вкараха нови 3 гола. В 61-та минута след комбинация с Чаворски, Кирилов напредна отдясно и центрира към Ивайло Цветанов, който с глава направи 0-2. В 70-та минута и играчите на Янтра можеха да вкарат, след като Банов излезна срещу Матев, но стражът на Мездренци внимаваше и успя да избие ударът му. Малко след това Валдемар Стоянов намери непокрития Цветков на наказателното поле на домакините и той хладнокръвно вкара втория си гол в матча. В 81-та минута играчите на Иван Редовски стигнаха и до четвърто попадение, след като Миков се оказа най-съобразителен при едно разбъркване в полето на Янтра. 2 минути преди края нападателят Кирил Кръстев, който записа официален дебют за Локомотив Мездра, излага резервния страж на домакините, но след това не успя да насочи топката в опразнената врата. С печелените 3 точки в Габрово, Локомотив Мездра отново глави класирането в групата с 48 точки, следван от Ботев Луковит с 47, Етър и Локо Горна Оряховица с по 46. Следващия кръг железничарите приемат у дома Комберковица. Сряда тимът ще играе контролна среща с столичния ЦСКА. Матчът започва в 16:30 часа.